Светлана и Майя и Марианжела нарисуваха тази картина. Виждам розов шум. Ако обърнем картината, ще видим и една медуза. Виждаме също един пейзаж. Светлана, може да кажеш за пейзажа нещо? Подводни скали, камъни с отражението от слънчевите отражения в жълтото и водорасли. Нали? Много е ярък пейзажа, много е силен. И Светлана каза, че може би е толкова ярък, защото е някакъв хероинов делириум. Абсолютно, да. Защото в реалния свят може би няма чак толкова ярки цветове. То няма и розови слонове, да? Те са си доста розови, но се чудим как е попаднал този слон там. Дали е под водата. Може би, всъщност Майя каза, че може би... Какво каза Майя? Той е влюбен в медузата и за любовта граници няма, слязал е долу. Да, всъщност причината да е под водата... Значи, може би е под водата, защото е влюбен в медузата и е слязал при нея. Как решихте, че ще го кръстим? Как ще кръстим тази творба? То нали вече си има име. Любов в делириум. Виж колко е хубаво. Да, любов в делириум.